Boban. Нещо не е как. Вие ги гледайте, бе. Не ги. О! Тия дългите ли? Да. Да? Качете ги. Ще ги качвам, какво трябва да извършим. Качи за Данчо с една майка пусне. На майка да качвам. Да. Отстъпи, коп. Оле, снимаш ли, бе? Добре, бе. Отстъпи печките. Добре, бе. Това е рекламен клип. Аз съм рекламен клип. Как бързо? Ми да. Това е предзата и на... Ми изкара и запалва. А така темпо. Това темпо. И да видите, какво си такива тезели? Защото съм арматуриста, те нали на братка е, и брат и му кеф. И аз съм арматурист и скача. Върли, бе. През колко са? Едната през 12, след това съм тук да почва през 15 до зад. 11. Това ли само ми даде по-много?